Знам, че не сте очаквали видео от мен, може би защото не съм качвал каквото и да е близо 2 години, но не се сдържах да не направя това видео. Едно от най-добрите световни по футбол приключи съвсем наскоро. Минаха само 2 седмици, а вече ми е носталгично. Но поне заедно с него си отидоха и денс батълите между Мбапе и Меси. Всички знаем, че това не беше като другите световни, най-вече заради това, че се игра през зимата в Катар и трябваше да гледаме финала седмица преди коледните празници, но това не му попречи да се превърне в толкова незабравимо и пълно с толкова интересни моменти. В това видео ще кажа кои моменти за мен са най- в различни категории, като директно започвам с най-красив гол. Видяхме много красиви голове, като този на Гави срещу Коста Рика, на Меси срещу Мексико, победния гол на арабите срещу Аржентина, но гола на сезона е само един и не мисля, че ще са много хората, които ще отрекат, че това е гола на Ричарлисон срещу Сърбия. Добро подаване за Ричарлисон! Страхотен гол! Най-запалени фенове. На всеки е ясно, че това са аржентинците, не мисля, че има смисъл да обяснявам защо. Тези кадри говорят достатъчно. Най-изненадващ резултат. Тук могат да спорят няколко двубоя, като двата обрата на Япония срещу Германия и Испания, или пък отстраняването на Бразилия от хърватите. За мен обаче тази категория я печели обрата на Саудитска Арабия срещу Аржентина. След отменени голове на Аржентина през първото полувреме, арабите в крайна сметка ги победи след обрат и спря поредицата им от 36 поредни мача без загуба. Най-неоценен играч. Въпреки че португалците не успяха да стигнат до полуфиналите, те направиха добро представяне, като голяма заслуга за това има Бруно Фернандес, който дори попадна в най-добрата 11-торка на първенството. Обаче заради Роналдо, който обра вниманието, Бруно не получи вниманието, което според мен заслужи. В последното си световно Роналдо направи разочароващо представяне и е в другата крайност, попадайки в най-слабата 11-торка на първенството. Най-куриозна ситуация. Не, това не е спорната ситуация с гола на японците срещу Испания. Не е нито една от леките дуспи, които аржентинците получиха, и не е гола на Роналдо с косъм. Става дума за тази засада на хърватите, секунди преди да получат дуспа, която бе отменена заради засадата. Да, супер точната до последния детайл система на VAR може да счита това като засада и може наистина да е така, но не можете да ми кажете, че толкова тънка засада трябва до голяма степен да решава толкова важни мачове. Най-добър матч. Това беше най-добрият финал в историята на футбола, като според мен дори е по-добър и от финала на Шампионската лига през 2005 година. Драмата беше до край, залога беше огромен, особено за аржентинците, които за малко не изпуснаха наполовина спечелената на полувремето така чаканата световна титула. След 3 на 3 в редовното време и продължението, Аржентина се спечели дуспите и стана световен шампион, според мен заслужено, не само заради Меси, но и тъй като ако не беше мача с арабите, те щяха да са с 42 поредни мача без загуба. И също заради финала през 2014, в който нямаха късмет да спечелят, те просто трябваше този път да успеят. Най-доброто спасяване. Страхотното спасяване на Емилиано Мартинес в последната минута на финала, с което спря изстрела на Мулани, се оказа решаващо, тъй като така не позволи на крилото на Франция да отбележи победния гол и да завърши това, което можеше да бъде най-великият обрат за всички времена. След това той спаси и дуспа и спечели златната ръкавица, но не мога да си обясня малоумните му действия по-нататък. Най-хладнокръвен момент. Дуспата на Хакими срещу Испания беше победната за Марокко при дуспите. Един от най-важните моменти в кариерата на мароканеца е тази дуспа, която беше длъжен да вкара, и вместо да я бие по някакъв сигурен начин в някои удобните ъгли, той избра да бие паненка, изпълнение, което е доста рисковано и има немалък шанс да се изпусне, но Хакими показа нужното хладнокръвие и успя да си вкара дуспата по този начин. Най-слабия отбор. Освен че бяха най-слабия отбор, катарците са и най-слабите домакини в историята на световните първенства. Разбира се, очакванията към катарския отбор не бяха много големи, но и представянето на футболистите бе дори по-разочароващо от предварителните нагласи.
най-добрия отбор. На другия полюс за мен бяха бразилците, които въпреки че дори не стигнаха полуфиналите, показаха най-добра игра и най-красив футбол и не случайно бяха считани за най-големия фаворит за спечелване на турнира, когато още бяха в него. Нямаха късмета с дуспите, какъвто световният шампион показа, но това не означава, че бразилците не бяха най-добрия отбор. Най-култов коментар. Дали ще го направи? Е, ще видим гълъба, как няма да го видим? И ти те го изпълни. Най-вбесяващ момент. Portugal Airport is that way. And where's Ronaldo? He's crying in his car. Poor Ronaldo. Майка ти ще иба. Сега вече това беше прекалено. Майка беше ипа на всички, няма се ипа и смешива. Избия до крах, сам съм мафия, аз разреши. Аз съм Джет Ли, аз съм много хора, аз съм Ахил от Троя, майка ти ще ипа. Аз съм Ръсел Кро, аз съм Центурион, аз съм Гай Юлий Цезар Педерат. След като избухна в TikTok, клипчето на което мароканчето се подиграва на Кристиано Роналдо, момичето предизвика гняв у феновете, като дори е получавало смъртни заплахи. Обаче на нея това май не е такъв проблем. Най-добър играч. Да, не случайно Меси бе отличен като такъв. Да, доста от головете са му от дуспи, но освен 7-те му гола, той е и плеймейкъра на Аржентина. И според мен без него и разбира се без голямата доза късмет, Аржентина нямаше да са на върха. Скоро след като спечели световното, той качи този пост и бързо постави рекорд за най-харесвана снимка. Отбора, който най-много разочарова. Второ поредно отпадане в групите за немците, след като станаха световни шампиони през 2014-та. Честно не очаквах това отново да се случи, но японците изненадаха света, като победиха тях и испанците и ги отместиха от позицията за продължаване към четвъртфиналите. Може би и късмета им липсваше, но с тези класни играчи според мен трябваше да стигнат поне до четвъртфиналите. Белгийците също много ме разочароваха, но както каза Де Бройне, състава им е прекалено възрастен и аз поне не очаквах да стигнат далеч. А отбора, който е обратното на най-разочароващия, а именно най-приятната изненада, е Марокко, които на този мундиал изпитаха своята 94-та. Едва ли някой е очаквал, че ще стигнат толкова далеч, но те го направиха, като имаха нелег път до четвъртото място, излязоха от група с хърватите и Белгия, след това отстраниха два от претендентите Испания и Португалия, но загубиха от Франция на полуфиналите и загубиха мача за третото място от хърватите, които пак стигнаха много далеч, но те вече не се водят изненада, след като за втори пореден път взеха медал. Най-добър фен. Не знам дали е само той, но през целия мундиал в TikTok ми излизаше този печага, който успя да посети абсолютно всеки един матч от турнира, което заслужава шаутаут. Най-добрият вратар. За мен това е Ливакович, без когото Хърватия нямаше да стигнат толкова далеч. Той направи нереално добро представяне, особено срещу претендента Бразилия. И да, Мартинес е световен шампион и взе златната ръкавица, но тези статистики показват голямата разлика в показателите им. Най-щастлив за мен момент. И друг път съм казал във видеята, че съм привърженик на Агуеро и въпреки че фаворита ми Белгия отпадна в групите, в крайна сметка се зарадвах за аржентинците само и единствено заради тази гледка. Да, Агуеро се отегли преди година и нямаше никакъв принос за континенталната и световната титла на Аржентина, но и той получи златен медал, след като беше записан като помощник треньор и мисля, че след всичко направено от него, той го заслужава. Най-добрият оператор. Най-доброто пожелание. Прави ми впечатление, че при теб само жени печелят, когато теглиш. Ма, не знам, предишния път така ли беше? Имат късмет момичетата, които се включват в нашата игра. Може да пожелаеш нещо на печелившата. Нищо. На печелившата да й пожелаваме, нали, трябва щастие и късмет и да се рада на тази топка, която ще получи, не така? Да, точно така, Валери Божинов. Айде, айде. Това може би беше най-доброто световно. За жалост то приключи, както и това видео. Разбира се, ако за нещо не мислите като мен или искате да добавите нещо, коментарите са долу. До следващото видео, което най-вероятно ще е след една година. Ай, чао!
Абонирайте се, магали! Ohadar